Крилото на Левски Ларсен Туре пропусна втора поредна тренировка на сините. Французинът не излезе с съотборниците си за първото седмично занимание на тима, след като дойде на стадион Георгия Спарухов, но отиде да провежда медицински процедури. Официалната информация от клуба гласи, че Туре има болки в корема, но на Герена се заговори, че бившият състезател на Лил е сърдит от отпадането си от групата на Левски за мача с Пловдивския Ботев през уикенда и той просто бойкотира. Понеделнишката тренировка на сините стартира след дълъг видеоразбор от страна на наставника Елин Топозаков, който продължи 45 минути и вместо в 16 часа заниманието започна в 16.45. Нападателят Валери Божинов вече тренира с топка, след като се контузи на последното вечно дерби с ЦСК и бе принудително заменен тогава. На облегчен режим заради леки травми пък се подготвяха Орлин Старокин и Владимир Гаджев. В тренировката не се включи изобщо пък вратарят Горан Блажевич. Харватинът изпитва болки в кръка и остана да се подготвя индивидуално. Въпреки това се очаква Блажевич да бъде на линия за гостуването на локомотив Пловдив в мача от 29-я кръг на а група, в четвъртък от 18 часа.